Говорим с една любима звезда на поколение българи. Тя вече е при нас. Майя Нешкова. Много ми е приятно да я видя. Ще си говорим днес за страхове и за хубави неща. Здравей, Майя. Добре ми дошла. Добре, здравей. Казах за страхове. Гледай каква се настанах в кухнята. За страхове и хубави неща, защото всъщност с теб сме си говорили толкова пъти и се оказва, че най-неочаквано за мен ти имаш един голям страх от животни. Ти, която гледаш толкова много животни, от големи животни се страхуваш. Да, ми това е родено ми. Нямам представа. Имам един такъв сън, че винаги ме гони някакъв бик, когато съм много напрегната. Може би в детството ми така ми се е случвало един път. Живейки в Симеоново, ходех лятото да помагам в теки за сеч, такава съм си. И веднъж ме пратиха да налея студена вода и в двора мен нападна бик. Успях да избягам и мисля, че това ми е останало такъв стрес. Обичам страшно много конете, но се страхувам да яс. Това, като го казваш, при условие, че дъщерите ти имат коне, толкова обичат... Че живота ми е под егидата на коня. Също, да, това се замислих при теб. Коня е много явно свързано с предизвикателство, още, кариера, което трябва да... Добре, не си ли язил? Не са ли те накарали момичетата да се качиш на коня? Качвала съм се на коня и съм изумена от гледната точка. Нали? Когато човек отстрани гледа ездата, по един начин, като се качиш върху коня, виждаш една тясна шия. Само. Много е екзотично. Предполагам, че някой ден ще се... Ще го бориш ли този страх? Да, е. Страховете са да се борят. Чакай, че ги виждаме сега. Не могат. Трябва да те накарат, ако ще на сила, може би. Обаче с това нещо трябва някак си да се справиш. Аре, може би и факта, че от 3 годишни им позволих да яздат и ги водех, е, може би път да търся предизвикателство и за себе си, не знам. Много са готини. Сега към следващото нещо, те красиви момичета ще се качат с теб на сцената в нещото, което ти предстои. Разказвай сега. Ами аз имам хубави неща да разказвам. Първо излезе новият ми диск «Само с любов», той е за теб. Много ти благодарим. Представих го на концерт в София. Сега в предстоящия ми концерт на 24 октомври в НДК ще представя и новите си песни, и старите си хитове, големите си хитове. Това е една покана за теб за концерта. Много ти благодаря, Майя. Заповядай. И другото голямо предизвикателство в последните месеци, дето носят и дето се похваля. Искам да видиш. Да видя, знам какво е, но искам да знам как изглеждат ето тези ето как неща. Изглежда. Стани. Така изглеждах. На място. Почетен, чакай, че и не виждам. Почетен гражданин. Почетен гражданин на народното ти място. Благоевград, Майя Нешкова, прекрасно е. Най-интересното е, че не съм родена там. Вижда ли се? Не живея там. Но това там. Е твой град, искам да кажа. Не толкова родното ти място. Ние сме си говорили. Да. Ей, кога ти го дадоха? Ами, началото на... На пети, по случай 105 годишнината, имаше тържествена сесия на Общинския съвет. 105 години от освобождението и беше много тържествено. Връчването още беше изключително емоционално. Най-хубавото в случая беше, че виждаш един изблик на толкова положителни емоции и чувства. Хората ми се радваха всички, звъняха ми от всякъде. Всеки ми радваха се, просто всички се радваха. Не си ли притръпнал вече към нещо? Това, толкова години на сцената на хубър сред хора, които ти се радват? Абе, да ти кажа, очудвам се, че не съм. Има слава Богу. Слава очудвам Богу, защото ти че може би няма да раздаваш всичко, което можеш да им дадеш на тези хора, ако ти е все едно. Беше много емоционално и основно така хората всички казват, ей, слава Богу, най-сетне, нали? Да. Въобще някак си наградите, като че ли, които получавам в последно време, хората ги оценяват, че отдавна съм ги заслужавала, но е важното, че ги имам. Тези песни ще се чуят на концерта, да, нали? Да, 12 нови песни ще се чуят, плюс хитове от първото ми качване на сцената, дето има една дума. Възстановявам и песни, които не са толкова популярни, нали, във времето, така са останали малко в сянката на други. Предполагам, че ще бъде. Надявам красивите се и искам да бъде. Ще се качат на сцената. Да, те са вече плътно с Знам, преди път си говорихме за двата, питам, така ще бъде. Да, концерта, който правихме юни месец за представяне на диска в Rainbow Plaza, бяха до мен девойките. И така, това е хубави неща. И след този концерт на 24-ти започва националното ми турне.
пътувания в страната, всички градове, среща се с всички почитатели. И този град, нали? И естествено, че започвам от Благоевград. Да. Добре. Започвам концертите си от Благоевград. Има време обаче до тогава. Само казваме, до турнето, само казваме 24 октомври, зала 1 на НДК. Благодаря ти, Мая, до нови срещи. И аз благодаря.